Добре, така, първа. Така. Айде, давай. Това движение, дето си го говори. Отпускай леко съединителя, де. Чакай, още не съм отпуснал съединителя. Ама, не те... Ай, отпускай леко. Да. Успях. Да. И сега втора. Опа. Ама не... Защо толкова газ дава? Айде, карай се. Къде се ми дава газ? Не, Еми, крака, аз ли контролирам или ти? Браво. Добра съм. Много си добра. Браво. Много. Така. Карай си сега. Тони, добра ли съм? Екстра. Дай малко газ сега и включи трета скорост. Махни си кръка от гъста. Съединител, не пета, трета. Това е трета. Дай газ сега, де. Тя е... Айде, карай. Но съм... Ей, гледай колко бързо караме. Да. Затова сега намали и върни пак втора. Да върна втора. Да. Две спирачката съм намалила. Браво. Обаче. Нищо ти си караш, бабо. Ти за какво ме разигнал сега да давам трета? Светло. Защото като качи обороти, трябва да качиш горна предавка. Ай така си карай сега на втора. Добре. Браво. Виж колко хубаво караш. Да. Така. Ти сега за пред камерата, сега тук ме критикуваш. Гледай си пътя, стига си философства. Гледам го. Но аз съм добре. Добра си, бе. Сега по-бавничко тук покрай тия дупки. Чакай сега. Ами гледам да не мина в дупките. Аз гледам да не минеш в бордюра, защото... Споко, бе. Споко. Всичко е под контрол. Аз виждам, да. Опа. Лекичко, сега не се притеснявай. Да, тук е. Това човек, ако знае кой е за плана. Той човека разчита на себе си, не на теб. Той да разчита на себе си, поне не мога да го опазя аз. Така. Има ли отзад кола? Не, няма. Гледай си в огледалото. Има ли кола? Забравих, няма. Сега намали малко. Така, карай си сега. Лекичко и ще завъртим тук на колелото. Сега ще ми загасна колата, леко трябва. Няма да ти загасне колата. Сега ще ми загасна, ще видиш. Добре, поддържай гъста. Добре. И няма да ти загасне. Така. Сега защото не мога да правя завой заради тебе, Светославе. Опа, виж как го правиш си го. Да, защото ти го такова. Така. Сега... Намали малко, намали. Айде, карай сега. Добра ли съм? Много. Добре ли съм в лентата? Да. Това вече ми е напредък, защото преди не бях добре в лентата, нали? Да. Ще се научи само това тръгване да го науча. Тръгване и спиране. Особено спирането е най-важното. Нека ти казвам спри, да спреш след 300 метра. Еми аз за да спра плавно. По-далеч от бордюра карай. Да. Чай сега дупките. Сега ще мина през тия две дупки по средата. Така. Ето. И никога не прави такива рязки движения. Що бе, виж колко добре го направих. Добре. Шегувам се. Аз от тебе съм го научил, защото това с рязките движения. Ти гледай да се научиш първо, след това прави рязки движения. Добре. С тия лекнали полицаи, добре, че няма тук.
няма легнали по цели. Няма, да. Така. Ай, сега газ. Трета? Да. Не, трета. И отиди в насрещното и си гледаш, не трябва да гледаш лоста. Знаеш ги скоростите как Да, видях, ама се разсеях, аз не гледах Ама не лоста. трябва да се разсейваш. Иначе не го гледах, ама се разсеях. Защото разсееш ли са, може да е фатално. Да. Ама иначе видя ли, че не го гледах? Айде сега върни втора, защото в момента не си за трета скорост. Добре, чакай. Тони, добра ли съм? Екстра. Това ме даваш пример за жени шофьори. Не съм бордюра, бе, Свет. Не бе, аз това ще много гранчи от толкова ваш дисковете. Това не е от мен. Айде спирай, Що бе? Спри сега, отиваме там, където има движение. Ето веднага ти спирам. Изключваме от скорост, всичко е такишите. Браво!